Искам сега да пролея моята кръв мъченически за вечна слава на моя велик преблагословен Господ и Исус Христос, Син Божий, и за вечна слава на Неговата пресвета, пречиста, преблагословена Майка Божия, винаги Дева Мария, Богородица Царицата Небесна, и за вечна слава на пречестният животворящ кръст Господен, и за вечна слава на Светата Божествена вяра, и за вечна слава на Светата Христова църква, и за вечна слава на светиите, които са от Царството Божие, и за вечна слава на светиците, които са от Царството Божие, и за вечна слава на светите безплътни същества, които са от Царството Божие. И от вечна любов към моя велик преблагословен Господ и Исус Христос, Син Божий, и от вечна любов към Неговата пресвета, пречиста, преблагословена Майка Божия, винаги Дева Мария, Богородица, Царицата Небесна, и от вечна любов към пречестният животворящ кръст Господен, и от вечна любов към Светата Божествена вяра, и от вечна любов към Светата Христова църква, и от вечна любов към светиите, които са от Царството Божие, и от вечна любов към светиците, които са от Царството Божие, и от вечна любов към светите безплътни същества, които са от Царството Божие, и от любов към всички сега живи човеци в цялата Вселена, и от любов към всичкото сега живо, безсловесно Божие творение, в което има дихание за живот. Затова сега с тази запалена свещ, която гори забодена тук в това жито пред мене, и с силата на кръстните знамения, които са направени от мене и все още не са унищожени, и с силата на Светото Писание, и с силата на светите икони, които са в цялата Вселена, и с силата на светите кръстни знамения, които са в цялата Вселена, и в името на моя велик преблагословен Господ и Исус Христос, Син Божий, заклевам вас, Сатана, паднали ангели, бесове, демони, да убиете мене сега тук, така, че моята кръв да се пролее сега върху пода в тази стая, в която стая сега се намирам, и така поне в моята телесна смърт да има полза в изпълнението на Божествените евангелски заповеди за любов към Бог и към ближните, и да започна да съществувам без да извършвам грехове. Амин. Всякога, сега и завинаги, и во веки веков, преблагословен и прославен е моя велик Господ и Исус Христос, Син Божий. Амин. Докато в това жито пред мене гореше забодена същата тази запалена свещ, която запалена свещ все още продължава да гори забодена тук в това жито пред мене, извърших, казах, заклинания срещу Сатаната и срещу падналите му ангели, и срещу демоните му, и срещу бесовете му, което заклинания те не изпълниха, против моята воля не изпълниха. Затова с същата тази запалена свещ, която все още гори заподена тук, в това жито пред мене, моля Тебе, мой велик и преблагословен Господи и Исусе Христе, Сине Божий, завинаги да направиш така, че всичките живи човеци в цялата Вселена, които ще живеят във времето от сега до Твоето второ страшно славно пришествие, да съществуват без да убиват целенасочено, безпричинно, целенасочено, умишлено Твоето безсловесно видимо творение, в което има дихание за живот, и без да мъчат целенасочено, безпричинно, умишлено Твоето безсловесно видимо творение, в което има дихание за живот,
и без да удрят безпричинно, целенасочено, умишлено твоето безсловесно видимо творение, в което има дихание за живот, и без да убиват целенасочено, безпричинно, целенасочено, умишлено твоето безсловесно видимо творение, в което има дихание за живот. И така сега, завинаги и вовеки веков, още повече в цялата вселена, да бъдат мъчени сатаната и падналите му ангели, и демоните му, и бесовете му, и антихриста му, независимо от волята на живите човеци, и против волята на сатаната, и против волята на падналите ангели, и против волята на демоните, и против волята на бесовете, и против волята на антихриста. Така, както независимо от моята воля и против моята воля и против моите молитви за мир, бяха убити котки, които котки обичах и които котки бяха хранени от мен. И така, както независимо от моята воля и против моята воля и против моите молитви за мир, беше усъкътена котка, която котка обичах и която котка беше хранена от мен. И така, както независимо от моята воля и против моята воля, сатаната и падналите му ангели, и демоните му, и бесовете му, не изпълниха, против моята воля не изпълниха казаното срещу тях от мене заклинание, което заклинание казах, докато в това жито пред мен гореше забодена същата, тази запалена свещ, която запалена свещ все още продължава да гори забодена тук, в това жито пред мен. Но се надявам на Твоята велика божествена милост. Амин.